Брати и сестри, душата е вечна, а тялото е временно. Разбира се, ние е необходимо да се грижим и за материалните неща. Не можем да не се трудим. Ще се трудите, но нека трудовете ви бъдат с молитва, с надежда в Бога. Нека Господ присъства във всяко ваше действие. Молете се сутрин, като станете, като тръгвате на работа, като отивате на работа, по време на работата, по време на къщните задължения, които трябва да направите. Молете се непрестанно, казва и свети апостол Павел, за да може Господ винаги да е с нас и когато преминем от тази земя, както Богородица, Той да приеме нашите души. Ето виждате как е изобразено успението на нашата Богородица на иконата тук. Как Господ държи нейната душа, като едно малко бебе държи душата на своята майка. И тя се преселила и с тялото си, сега е горе на небесата и непрестанно се моли за нас.